Ето. Стига, че улица Смърт, какво мине? Тук всичко изгиба, даже почнаха и народа да измина. Дай, Боби комшията прави 3-4 пъти даже. 2 пъти вика със сигурност багери. Правят тая улица си пропада. Това е. Трябва да бали го, чекъл ли, пичка му леви, не знам. Нещо трябва да се прави. Ама аз кола не карам. Майка. Кола не карам и че не ме интересува. Предлагах, никой не. Еш колко кученце си имам. Какво ти казах? Ето. Тук беха гълъбите и тя по цел да ги... Какво бе, мам? Гоните? Ама ти не си куче. Как да ти обясним, че не си ми кученце, бе? Ти си мислиш, че си кученце. И ми отгледахме те и тебе, каква плюнчица беше, мам. Айде. Ела те галим, хайде. Ох, не се бий, така че ти трепам. Циганке. Да не са ти уния котки да ги биеш и мене да ме трепаш. Хайде, Сара. Гледай душичката. Ето, айде да те чешем първо. Айде, мама, не си яла. Дерци ми като... Ето ядем и бушки. Браво. Не ги дробим с уста. Браво. Айде, Люца бара не си яла. Ич. Айде, браво. Я че ми изяде пръста. Браво. Сега и другия. Айде и другото кремвище, мамо. Ето е. Совка от некъде ме търси. Тази се ме нахарила Уилма. Допълнително рис и далк с кускус. Айде, Уилма. Тя е дъщерята на една болната в гаража, къде няма да бъде. Единственото и детенце. Още една черна надолу. Още една черна. Аз мислех, че тази совка е по стълбица, но не е била совка. А е била нова. Ето улица Смърт. Гледай какво е. Те погарим. Тя никога не даде да пипам. Сега нещо се побърка. Идва. Ето почва да се... А това вчера му стисках ухото беше. Его е. Зеленото му ухо. Беше набрало. Като го стиснах. Ела. И той крути. Ела, не бой се. Емо го е ухото. Вчера беше толкова надуто, като го стиснах. И е тук кожата му се раздели на две. Дупчица една се появи. Сега 2 паста му ухото. Се раздели и почна да тече. Да го пръсках.